Национален протест «Марш към свободата» организират на 27 януари пред Министерски съвет Сдружението на заведенията в България и Българската асоциация на заведенията. Неправилното управление на пандемията и държавата ни отнеха правото на труд и препитание, заявяват браншовиците. Затварянето на заведенията, което се превръща в постоянна мярка, е довело до фалити и разорени семейства. За нас няма друго възможно решение, освен да обявим несъгласието си с тази поредна несправедливост и дискриминация спрямо бизнеса ни. От Сдружението на заведенията в България апелират всички засегнати от заповедите за забрана на работа да ги подкрепят и настояват за отваряне на всички затворени бизнеси. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.